Докато светът се развива с главоломна скорост, а технологиите диктуват ритъма, истинската разлика я прави не изкуственият интелект, а емоционалният. Емоционалната интелигентност е ключът към успешни взаимоотношения, лидерство и пълноценен живот. Сред тях емоционалната интелигентност изпъква като ключов фактор за успех, не само в професионалната, но и в личната ни реализация. Емоционалната интелигентност е способността да разпознаваме, разбираме и управляваме собствените си емоции, както и да отговаряме адекватно на чувствата на другите. Тя е в основата на ефективната комуникация, на доброто лидерство, на устойчивите взаимоотношения и на психичното ни благополучие. В този модул ще се потопим в произхода и еволюцията на концепцията за емоционалната интелигентност от Дарвин и Гарднер до Салови, Майер и Голман. Различните модели на емоционална интелигентност и как се прилагат в реални ситуации. Ролята на емоционалната интелигентност в образованието, бизнеса и личното развитие, практични техники за развиване на самоосъзнаване, емпатия и умения за управление на емоциите. Критичен поглед върху предизвикателствата пред концепцията и нейните бъдещи посоки. В динамичната реалност на 21 век, където културите се смесват, екипите работят дистанционно, а стресът е част от ежедневието, емоционалната интелигентност не е лукс, тя е необходимост. Готови ли сте да се научите да разбирате себе си и другите по-добре? Добре дошли в света на емоционалната интелигентност.